И ето ме при теб да ни доразкажеш това, което направи. След серума, който видяхме да поставиш, постави ли втория серум? Втория серум е с витамин А и С. Това се води антиоксидантен серум, който неутрализира действието на свободните радикали от околната среда, от УВ-лъчите. Знаеме, че тези витамини А, С и Е имат предимно такава функция да неутрализират свободните радикали. По принцип масажа е 20-минутен. Прави се 20 минутки. 20 минутки се прави този. За доброто нанасяне и всъщност абсорбиране. За пенетрацията на кожата. Освен това, да, имаме и релаксиращ момент, защото кожата по принцип, знаеме, в този стресиран живот имаме уморен вид. Има ли значение възрастта на кожата, на която се прилага тази терапия, която ти днес ни показваш? Да. Хубаво е по принцип след 30 годишна възраст, с хидратиращ ефект, с превенция. И другия момент, който е, когато има кожата вече поставени филъри, говорим за хиалуронова киселина, ефект на поддържане, ефекта във времето, удължаваме до следващата ни манипулация. Ако сме закъсняли с едни такива грижи за себе си, какво се случва? Има ли ефект или по той е принцип много по-малък? Да, има ефект. Не може, нали, ако е много трайно по-състарена кожата, знаеме, че кожата има и генетично остаряване, възрастово остаряване, от слънцето допълнително засилва състаряването на кожата. Този агент на хиалуроновата киселина действително с възрастта намалява действието му и съдържанието в организма, затова го вкарваме допълнително с подобен вид терапии или кремове за домашна употреба, които, за да имаме действително този ефект, за който говорим, е хубаво съответно към тази процедура има кремове за ежедневната грижа. С този антиоксидантен втори серум ние масажираме около 20 минути. След тези 20 минути почистваме или? Не, само отнемаме, абсорбираме остатъка от серума, който максимално гледаме с масажните движения да попие в повърхността на кожата. Следващата стъпка е нанасянето на маска хидрогел. Това са пачове с хидрогел. Това са пак хидратиращи агенти, която предварително е хубаво да е леко изстудена. Защото открил ефекта пак съхранява съдържанието на предишните продукти, удължава във времето ефекта, поставя се върху лицето едната част, където знаем, тук има мимически бръчки, тук. Да, челото, носа. Благодаря. А тази в долната част, нали така? Долната част, около устните, над устната, тук знаем, че има също. И те са първите стъпки към тези проблеми, които се появяват. Има ли лица, върху които не можем да направим тази терапия? В принцип няма такъв случай, в който да е вредна или да не е полезна или не е подходяща. Докато седиме с маската, продължаваме пак един 20-минутен релаксиращ масаж. Цялата терапия споменахме, че около час и половина, така че който иска да си направи, да си освободи това време, час и половина. Ти спомена, че след 30 години е хубаво да започнем с една такава грижа около нас. Означава ли, че 20-годишното момиче бърза да направи една такава стъпка? Може да предложим, в случай има само хидратираща, 100% хидратираща терапия. Но тя няма нищо общо с тази ботокс терапия. Не, тази с ефект на филър ефект. Масажа, който е на деколтето, шията и раменете, е с крем с хиалуронова киселина, който е с комбинация от нискомолекулна и високомолекулна съдържание на хиалуроновата киселина, 20-минутен релаксиращ масаж. Високомолекулната задържа водата, влагата в повърхността на кожата. Ти знаеш, че мъжете са много ревниви към това, което ние правим. В последните години ни задминават по грижа за себе си. Могат ли те да си правят тази терапия? Да. Отлично издействие, естествено. Хубави, гладки, лъснати и ние си стоим в кухнята над печката. 20-минутния масаж и 20-минутното стоене на маската върху лицето. Предполагаме, че отминало. Продължаваме с ефекта на маската, който сега още не може да го разберем за тези минути, е ефект на напомпване с влага на кожата, запълване на тези бръчици трайно. Третия серум, с който приключваме терапията, това е серум с високото молекулно съдържание на хиалуроновата киселина.
Сигурно е много силно хранителен, според мен. Или греша? Да, значи хиалуроновата киселина по принцип транспортира хранителните вещества в тъканите, в клетките. Също така помага за метаболизма на клетките на кожата, във всички нива на епидермиса в дермата. Повърхностният слой на кожата е защитен от агресивното влияние на околната среда, възпрепятства се загубата на влага, има защитен филм. За целта тази програма включва специален вид дрениращи движения с този серум, който има ефект на моделиране, съхраняване ефекта на хиалуроновата киселина, на влагата, която сме постигнали до сега. Това са специални дрениращи, плавни, релаксиращи движения, които стягат, моделират овала, контура на лицето. И допълнително ефекта на този тип масаж, ако има несъвършенства, тъмни кръгове, турбички, зачервявания, отпускания. Аз само като ти гледам пръстите в момента, следя движение по движение, тя сигурно се чувства прекрасно под ръцете ти. Но аз лично трябва да ти кажа, че така се отпускам. Заповядай. Така бих искала да съм на нейно място. Много ти благодаря, Нелия. Удоволствие беше да гледам начина, по който правиш всичко това, което ни показа. И аз в момента ще трябва да дам време за реклама.